Много са важни вяра, надежда и любов. Но от всички тях най-важна е любовта. Имаше един период, в който мислех, че любовта не съществува. Бях се отказал от нея и вече да я търся. И точно в този момент, когато се отказах от любовта, Бог ми изпрати Поля. Уважаеми Евгений Генчев Будинов, желаете ли да сключите граждански брак с Поля Виткова-Савова? Да, много. Аплодисменти за младоженеца! Поля Виткова-Савова, желаете ли да сключите граждански брак с това смело момче Евгений Генчев Будинов? Да, с удоволствие. Аплодисменти! Толкова категорични не бяхме виждали. Абсолютно, да. За мен любовта, освен от това красиво чувство, което възприятието, за което имаме всички ние, и едно специално знание. Знание за това, че има по-важен човек за теб, от самия теб, че имаш грижа, отговорност за друго човешко същество, че е важно да се грижи за нещо, за неговото добруване, за неговото щастие, за неговото разположение на духа. И егоизма в любовта няма място. Това е любовта за мен. А защо трябва да има граждански брак? Защото това е едно свидетелство, това е едно партньорство, което свидетелства точно за това, че ще се грижи за човека до теб, че ще му осигуряваш това, от което има нужда. И ще има друг човек, който е по-важен от теб. Един-двама.